To Unlimited с концерт у нас, култовият дует от 90-те, ще ни припомни емблематичния си хит No Limit на сцената на Зимния дворец в София на 15 юни. Санита и Рей в Белгия се срещнаха Петя Дикова и операторът Иван Филчев. Над 20 милиона продадени диска, номер 1 сингъл в 40 страни, концерт пред половин милион души. Това е кратката визитка на легендарните To Unlimited. Някога са били гаджета, после няколко години не са си говорили, сега той е на 42, с 3 деца, а тя е в леко лошо настроение. Срещаме се в Антверпен преди първия голям концерт от златните им години насам. No Limit е вълшебна песен. Това е песен, която всички знаят. Ще видите как 12 000 души пеят в един глас. Това е вълшебно. Тази година песента става на 20 години. Това беше една от песните, която оставихме, отлагахме и завършихме най-накрая. Защото ни се струваше... Даже имаше вероятност да не я включим в албума. Трябваше да ходим в Австралия или Япония и в самолета написахме разни глупости. Хората ни се подиграваха. Да бе, да, no, обаче трябва да ти хрумне, нали? Понякога, години по-късно, чуваш какво е значила песента за хората. Особено в Източна Европа са ни казвали, че по това време са усещали свободата чрез нашата песен. Границите, падането на стената, No Limit, без ограничения. Това я прави още по-специална и за нас. Освен To Unlimited, в мащабния концерт Обичам 90-те на 15 юни в София ще участват още Снап, Нана и DJ Саш. За BTV новините Петя Дикова. Цялото интервю с To Unlimited, както и подробности за концерта им в България, гледайте в Култ тази събота от 16 часа.